Светът има елит, който го управлява. С тези съвременни технологии, ето до края на годината София ще бъде 5G, интернет на нещата ще бъде навсякъде. Пред може да бъде включен, изключен, изчезнал. Но разбира се, сега това нулиране ще стане благодарение на информационните технологии, на индустрия 4.0, на индустрия 5.0 вече е дефинирана. И когато всичко стане електронно, могат да ви блокират електронните пари. Ще станат парите електронни. Както могат да ви блокират от Фейсбук, ще могат да ви блокират електронните пари. Голямата демография е причина за много болести. Светът има елит, който го управлява. Да няма реално пари. Може би златото няма да бъде ценност. Ще се стигне до момент златото да нямаме право да го съхраняваме. Ще кажат, златото е нужно за компютрите, за чиповете. Вие да държите злато, сте ни престъпници, егоисти. Вие нямате вяра на системата, която управлява справедливо с електронни пари. Ето този държи злато и той получи своето справедливо наказание. Сега, пренаселението наистина е така. Това е лошото, че този световен елит гледа на нас като рибки. Гледат на нас както гледа един рибар, който е хвърлил мрежа и е хванал много риба, много цаца. Светът върви към глобализация. Разбира се, голямото нулиране под хуманизма ще включи това, че няма да може да живеем в нашите жилища. И за да има някаква смесеност, това вероятно ще кажат, ако имаш 20 квадрата на човек, не плащаш данъци. При 40 квадрата плащаш. Еди, какви си данъци? При 60 квадрата на човек плащаш петордо по-големи данъци. При 80 квадрата плащаш по-големи данъци. Когато дойдат хора от други страни, тези хора ще бъдат уелкъм. Това ще бъде човешко право да живееш където поискаш. И когато някой има повече, той ще ползва повече планетни ресурси, ще бъде по-голям егоист, ще му бъдат настанени тези хора. И когато всичко стане електронно, ще станат парите електронни. Както могат да ви блокират от Фейсбук, ще могат да ви блокират електронните пари. Облаците, изчислителните мощности, където ще бъде вашия паспорт, вашето COVID досие, вие ще имате криминално досие, вероятно тези системи с изкуствен интелект ще се въвеждат данни, както има бонуси и монуси при колите, ще се изчислява нещо към вашия профил и ще може да ви се отказва. Автоматично преминавания на граници, примерно да излизате от София, да излизате примерно от Велико Търново, от България, от Европа, да посещавате определени места. И единствения начин да се противопоставят хората. Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, в студиото е професор Георги Илинчев Попов. Здравейте, професоре! Здравейте! Приятно ми е да ви видя по едни теми, които като че ли в забързането ни ежедневие останаха малко по-страни от общественото внимание. Ще си говорим за процеси, които засягат, разбира се, и ще засегнат и България, но се развиват на друго ниво, на световно ниво. Ще си говорим за новия световен ред. А един друг нов световен ред, не онзи нов световен ред, който ни обещаваше национал-социализма на времето, не другия нов световен ред, който ни обещаваха след Октомврийската революция, след 44-та година в България, а един друг нов световен ред, който... И така, новия световен ред или кога идва голямото нулиране. Предварителния разговор ми казахте, че той новия световен ред неминуемо ще настъпи. Защо мислите така? Причините са свързани, те са много причини. Основната причина е демографията. Следващата причина е ресурсите на планетата. Ресурсите на планетата са ограничени. Голямата демография е причина за много болести.
Голямата демография е причина за много болести. Светът има елит, който го управлява. Голямата демография е причина за много болести. И може да се получи световна пандемия, нещо като алената чума на Джек Лондон. Това е едната причина. Другата причина, че са изконсумирани много земни ресурси. Планетата е замърсена, изчерпани са петролите, отделени са много въглеводороди, съществуват множество културни растения, които не живеят в естествена среда. Естествената среда на живите организми е откъсната. Една популация няма директни контакти, пряки контакти с други популации, както сме ние хората или както се появяват болестите по животните. Вие виждате свински, телешки грипове, козите, изклакме и други неща, които се случват на нашата планета. Старите сортове не виреят, ако не са ГМО, защото ние гледаме монокултури да храним една голяма популация. Нашата планета... Добре, но това не е ли старата теория на Малтус? Ако искате да речете... Теория на Малтус, която преди повече от два века създадена и която още тогава предрича изчерпване на ресурсите, на възможности за изхранване на населението, поради което се налага съкращаване на популацията. Добре, но минаха повече от два века и това не се случва. Казахте изчерпване на петролните ресурси. Истината е, че в момента, като открити потенциални запаси, има повече, отколкото преди 20 години. И това е факт. Не ни го казват, но е факт. Защото това, хората това се научиха е да разработват и да откриват и друг тип ресурси. Например, шистове газ, шистове нефт. Научиха се да сменят източниците на енергия, влизат вече нови, не само ядрена, влизат и нови технологии. Бакс откри простичката истина, цитирам учебника по политикономия, че хората със своята дейност преработват природата, създават стоки и услуги и аз добавям като унищожават. И ако вие погледнете карта на световното замърсяване или пък на световната популация, вие ще видите, че картата на популацията е една такава линия, апроксимирана от две части, същата е линията на световното замърсяване. И от тези неща не можем вече да избягаме. Островите от боклуци, пластмасата, изчезналите животни, изчезналите риби, така че малко се бил прав, а 200 години не са много. Те са много малко от гледна точка от цялата история на съществуване на човека и на биосферата. И тези неща стават количествени, натрупвани и качествени изменения. Значи ние унищожавайки или развивайки се в природата по всичките тези векторни неща, които говорих, ще дойде един момент, когато наистина самата природа ще ни го върне. Това са модели. Сега не предупреждавате, това е най-модерното. Макар, че му смениха термина. Наричаха го отначало глобално затопляне. После като се понасъбраха малко повече данни, глобалното затопляне настъпи 90-ти някоя година, както бяха първите предвиждания, после 2000-ти някоя, когато бяха вторите. Сега го наричат климатични промени. В този смисъл това също може да се добави към тя... Не, това може да се добави, но това е на експлицитен фактор, че глобалното затопляне има толкова механизми, които регулират температурата на планетата. Просто е нужно да има нещо, срещу което виртуално да се борим. Трябва нещо да може да се бори. Нашето правителство, Европейския съюз, другите, в името нещо да става. Ага, нещо да, като външния враг. Нещо като външния враг. Ако няма външен враг, той трябва да се създаде. Разбира се, биологичната бомба, която цъка, тя е много по-страшна. Замърсяването, което става, това е много по-страшно. И какво? Май излиза, че хвърляме и ще хвърляме трилиони долари за нещо, няма което стойност, според нас... Те са напечатани тези долари. Те имат стойност тези долари, някой да ги вземе, да ги усвои, да задлъжне. Разберете, парите имат стойност, когато някой ги получи и се разпише срещу тях, че ги дължи. Иначе те нищо не струват вече за компютърно генериране. Да, ще хвърляме трилиони долари, независимо как са генерирани, за да се борим с нещо, което не е всъщност основният проблем за реалните проблеми, като например замърсяването, като например контролната раждаемостта. И аз тук, като казвам контролната раждаемостта, имам предвид семейно планиране, а не разни израелски практики. Защо тогава го правим това нещо? Защо светът тръгва в тази посока? Точно моето идване е тук да кажа да, нужно е голямо нулиране. Обаче това не трябва да бъде направено по този начин, който го правят.
Ако зрителите напишат голямо тонориране в интернет, излизат толкова много статии, толкова много клипове и конспирации и ние трябва да говорим различното. Наистина има нужда от голямо тонориране, но не трябва да се направи по този начин. Колегите започнаха вече да показват картинка. Вие казахте голямото нулиране. Терминът на английски е известен като Great Reset. Great Reset или Zeroing. Да. И това нещо беше много сериозно обсъждано на економическия форум в Давос. Там в Давос се събират не случайни хора, ама никак не случайни. Видяхме част от лицата там. Казахте, че е неизбежно това голямо нулиране. Хайде да ми кажете как се го представяте вие. Нещо голямото нулиране под капитализма в конкуренцията и в окрупняването, създаване на олигархите, накрая остава една олигархия и всички други трябва да са и подчинени. Всъщност, твърдите, че сегашното състояние, посоката в която се върви към глобализация, към глобализъм, е последна стадия на капитализма. Точно така. И това ще доведе до голямо нулиране. И идеалната структура за това е социализм. Ама социализъм за кого? По-малко от един, или много малка част от хората, по-малко от 1 милион, според мен, ще бъдат част от елита, който ще управлява, както е в политиката сега. Ще има нещо, което не знаем, наричам го облак. После има сценаристи, после има режисьори, после има актьори, както в политиката има и последни идиоти, които ходят, викат уа и така нататък. Горе-долу предполагам, че се повтори структурата, която е разработена, ще има някакъв общ враг. Този враг може да бъде да опазим планетата, равенство на хората, равенство на половете, равенство на всички животински видове. С какво си ти повече от един охлюв или от едно куче на улицата? Това е най-удобната теория. Отгоре олигархията. Всичко е нейно, всеки работи за нея, всички живеят под наем. Всичко ще бъде виртуално. Вашата сметка, ако ще има въобще пари, те няма да са ви нужни. В филмите на бъдещето ги наричат кредити. Ще бъде там. Вие ще живеете под наем, ще има нормиран наем. Ще се преценява дали е нужно да ползвате автомобил или не, за да не замърсявате природата. Как ще почивате, какви щети за природата ще има вашата почивка. А отгоре ще бъде този елит. Разбира се, той не може един такъв елит без своите консумолци. Това са хора, които не могат по друг начин да успеят, освен чрез кариеризъм и слугуване на някакъв елит, за да се издигнат над другарчетата си, над специалистите и над другите. А отгоре ще бъде този елит. Разбира се, той не може един такъв елит без своите консумолци. Това са хора, които не могат по друг начин да успеят, освен чрез кариеризъм и слугуване на някакъв елит, за да се издигнат над другарчетата си, над специалистите и над другите. Какъв социализъм в Османската империя? Османската империя е типично феодален тип империя. Феодален, но... С теократична обаче империя е силно централизирана. До момента, до който властта на султана е била силна. Ако султана го вземе на длъжност, го наследява. И по този начин... Цялата земя е била собственост на султана. Точно така, да. Точно както при султана. Поне де юре, чак до към края на 17-ти, началото на 18-ти. Тръгва империята да се разпада и става болния човек на Европа. Така е. Но... И какво ще стане с обществото е интересно. Нали? Аз ви казах какво ще стане с икономическия живот. Индустрия 4.0, тя всъщност се свърза с интернет на нещата. Вещите, които ние ползваме, имат повече интернет, отколкото самите хора, които преди бяха потребители на интернет. И всичкото ще се решава горе в облака. Облака ще бъде на някой, който има облаците, който ги стопанисва. И всичкото ще се решава горе в облака. Облака ще бъде на някой, който има облаците, който ги стопанисва. А само да ви кажа, че фирмите, които правят операционни системи, са по-малко от пръстите на ръката ми. Nokia като най-могъщата фирма за телефони, мобилни телефони, когато се опита да създаде операционна система Symbian, вече изчезна. Марката е продадена за мобилни устройства на китайски фирми. И какво ще стане с обществото е интересно, нали? Аз ви казах какво ще стане с икономическия живот. Индустрия 4.0, тя всъщност се свърза с интернет на нещата. И всичкото ще се решава горе в облака. Облака ще бъде на някой, който има облаците,
който ги стопанисва. От тази гледна точка това не се изпуска, защото всяка мисъл на човека, всеки натиснат клавиш, чрез изкуствен интелект, чрез облаците, човек може да бъде включен, изключен, изчезнал. И какво ще стане с обществото е интересно. Нали? Аз ви казах какво ще стане с икономическия живот. Индустрия 4.0, тя всъщност се свърза с интернет на нещата. Човек може да бъде включен, изключен, изчезнал. От тази гледна точка това не се изпуска, защото всяка мисъл на човека, всеки натиснат клавиш, чрез изкуствен интелект, чрез облаците, човек може да бъде включен, изключен, изчезнал. Самия изкуствен интелект може да създаде такъв профил, както аз говоря по телевизията, може изкуствен интелект да генерира след 10 години. Това са прогнозите. Същото изображение. Този изкуствен интелект ще може да изрече нещо, което аз не съм казал. И страха ще бъде много голям. Между половете отношенията ще се променят. Сегашните държави, които пречат на това обединение, сегашните държави, те са в основа на семейството. Това нещо ще продължи ли вечно? Няма, уважаеми зрители. Може да проверите в интернет, има три наречените вълни на Кондратиев, в които са отделните цикли в икономиката, отделните подеми, да не ги изброявам, възходи и депресии. И сегашния подем, първо виждаме как е, вероятно и още повече по всякакъв начин, когато се въздейства на природата, тя си отмъщава, но с закъснение. Кога ще настъпи това, този нов световен ред и тъй нареченото голямо нулиране, за което вече взеха да не зомбират от Давос? Знаете ли, че световно известното списание Time обяви и започна обратно броене до 2030 година? В момента, който снимам видеото, виждаме, че са останали 8 години и 2 месеца до края на отброяването. Добре, но какво ще се случи през 2030 година? И защо е това отброяване? Какво толкова важно ще се случи? Нека погледнем. Световният елит стартира проекта наречен The Great Reset или голямото нулиране, за да рестартира света. Тоест, да променя всичко на Земята. Системата, парите, законите, храните, животните, начина на живот и хората. За крайен срок са приели 2030 година. Това е проектът на Световния икономически форум. По проекта и думите им те казват, че през 2030 година нищо няма да притежавате, но ще сте щастливи. Няма да притежавате къща, кола, техника, дрехи, нищо. Всичко ще се наема. 24/7 ще сте под видеонаблюдение, от камери с изкуствен интелект. И ще ви следят всичко от това какво мислите до това какво ядете. Затова днес има протести навсякъде по света, защото хората не са съгласни с тези промени, за които те открито говорят. По план, промяната започна през 2020 година с предварително планираната пандемия от абсолютно същите хора и ще продължи до 2030 година. 10 годишна пълна промяна. А какво ще се случи след като приключи промяната? Новото нормално. Сигурно вече всички сте чували за новото нормално. Това ще се случи. Забравете старото нормално. Този свят остана в миналото. Свиквайте с новото нормално. Така ни казват те. Когато се запитаме защо има обратно броене до 2030 година, това, което е обяснено от Time, шокира доста хора по света. Ето какво казват те. Следващото десетилетие вероятно ще определи дали планетата ще остане годна за човешкото обитаване. Десетилетен проект ще отбележи нашия напредък към устойчив и справедлив свят. Обяснението, което са дали, показва и доказва, че те работят по план и планират бъдещето на човечеството. Хиляди учени, които са финансирани от тях, обсъждат пренаселеното население на света и че това е една от причините в бъдеще Земята да не бъде добро място за обитаване. Доста богати хора вече са запасили в бункери под Земята, а тези, които са информирани за предстоящите планирани събития, са се въоръжили и са запасили с необходимите средства. Част от плана е и глобалното затопляне, или както вече го наричат и ще го чувате все по-често и по-често, климатични промени. Затова от всеки край на света постоянно идват новини за някакви катаклизми. Учени, които са част от този проект, прогнозират, че ще има масова емиграция на голяма част от населението заради недостиг на вода и храна и че някои градове ще останат под вода. До 2030 година един от проблемите, с които ще се сблъска човечеството, е интернет и електрически прекъсвания в глобален мащаб. А причината е обяснена като слънчева вълна, която ще удари Земята. Учени предупреждават да сме готови за най-лошото. Това можело да спре електричеството на цял свят за седмици или месеци. Зависи от вълната. Дните ще бъдат синтетични и с PR технологията. Но за да живеем по този начин и за да сме част от тази система, ще трябва да платим една огромна цена. Искат да бъдем дигитални и послушни роби. Така че това вече е започнало. И както е този лав, който използват политолозите, ние сме като жабата в водата. Лека по лека се увеличава температурата, лека по лека ни сваряват и в края на краищата, без да се усетим, стъпка по стъпка, малко по малко, този нов ред ще дойде. Той няма да дойде изведнъж като Октомврийската революция. Днеска това, утре това, други ден това. И всичкото ще се решава горе в облака. Облака ще бъде на някой, който има облаците.
който ги стопанисва. И какво ще стане с обществото е интересно. Нали? Аз ви казах какво ще стане с икономическия живот. Индустрия 4.0, тя всъщност се свърза с интернет на нещата. А и от тази гледна точка, чрез продажни елити, чрез подкупване, винаги рушенето на нещо съществуващо е по-лесно да се направи ново. Те ще използват виртуалната реалност, която са новите информационни технологии. Чрез тази виртуална реалност хората виждат, чуват и разсъждават така, както им го представят това нещо. С тези съвременни технологии, ето до края на годината София ще бъде 5G, интернет на нещата ще бъде навсякъде. И какво ще стане с обществото е интересно. Нали? Аз ви казах какво ще стане с икономическия живот. Индустрия 4.0, тя всъщност се свърза с интернет на нещата. С тези съвременни технологии, ето до края на годината София ще бъде 5G, интернет на нещата ще бъде навсякъде. От тази гледна точка това не се изпуска, защото всяка мисъл на човека, всеки натиснат клавиш, чрез изкуствен интелект, чрез облаците, човек може да бъде включен, изключен, изчезнал. Ние сме се чипирали, добре, тук чипчето следят отгоре и някой криминален, като идва и той е чипиран, веднага реагират. Истински междузвездни войни. Говорите малко. Истината е, че вече започнаха в редица страни. В Швеция, например, въвежда такъв модел. За сега са медицински данни тези чипове. Одно, че сега с ваксината ще е дощава на чипира в Белгия. Сален процес. Така е. Това е. Мивелин Николов. Професор Георги Попов. За да не звучи толкова мистично темата, първо предлагам с някои думи да опишете какво е голямото зануляване. Една тема, която дълго отлагаме, сега е подходящ момент, тъй като е ден за размисъл. Английският термин е The Great Reset. Reset означава начално установяване, нулиране. Това е, че всеки, който иска да управлява, ако получи някаква възможност да управлява благодарение на някакво преимущество, иска да направи нещата наново. Ето примери от близката история, които ние с вас помним, е Кампучия, Камбоджа. Там, когато режима на Пол Пот получи правото да управлява, успя за по-малко от година да унищожи половината от населението. Голямо нулиране. В моменти, когато някакъв елит вижда някакви проблеми през собствените си очи и иска да извърши някаква радикална промяна, светът върви към глобализация. Само да се върнем няколко стотин години, когато Америка не е била открита. Но разбира се, сега това нулиране ще стане благодарение на информационните технологии, на индустрия 4.0, на индустрия 5.0 вече е дефинирана. И когато всичко стане електронно, ще станат парите електронни. Както могат да ви блокират от Фейсбук, ще могат да ви блокират електронните пари. Облаците, изчислителните мощности, където ще бъде вашия паспорт, вашето COVID досие, вие ще имате криминално досие, вероятно тези системи с изкуствен интелект ще се въвеждат данни, както има бонуси и бонуси при колите, ще се изчислява нещо към вашия профил и ще може да ви се отказва. Автоматично преминавания на граници, примерно да излизате от София, да излизате примерно от Велико Търново, от България, от Европа, да посещавате определени места. И от тази гледна точка новите технологии спомагат един по-добър контрол. Разбира се, голямото нулиране ще включи и вероятно ще бъде пак под някаква някаква хуманна теория ще стои за това нещо, примерно спасяване на планетата, равенство между хората. Разбира се, голямото нулиране под хуманизма ще включи това, че няма да може да живеем в нашите жилища. Предполагам, има такъв опит в Сингапур, и за да има някаква смесеност. Това, вероятно ще кажат, ако имаш 20 квадрата на човек, не плащаш данъци, при 40 квадрата плащаш. Еди, какви си данъци при 60 квадрата на човек, плащаш петордо по-големи данъци, при 80 квадрата плащаш по-големи данъци. Когато дойдат хора от други страни, тези хора ще бъдат welcome, това ще бъде човешко право да живееш където поискаш. И когато някой има повече, той ще ползва повече планетни ресурси, ще бъде по-голям егоист, ще му бъдат настанени тези хора. Добре да казвате тук, всеки е добре дошъл чужденец. Тези политики с мигрантите, някаква подсказка ли са в тази посока? Значи, в края на краищата се вижда, и което са последните новини, е новините от Афганистан, че Таджикистан поискаха помощ от Руската федерация и че граничарите, афганистанските граничари избягаха и талибаните заеха без бой граничните застави, които са с Таджикистан и Иран. И от тук нататък се вижда, че нито една държава никой не може да победи. Единственият начин е да се противопоставят хората. И това е най-идеалният начин.
което ще включи и други неща. Нейният ключ да няма, да няма реално пари. Може би златото няма да бъде ценност. Ще се стигне до момент златото да нямаме право да го съхраняваме. Ще кажат, златото е нужно за компютрите, за чиповете. Вие да държите злато, сте ни престъпници и егоисти. Вие нямате вяра на системата, която управлява справедливо с електронни пари. Ето този държи злато и той получи своето несправедливо справедливо наказание. Сега, пренаселението наистина е така. Това е лошото, че този световен енит гледа на нас като рибки. Гледат на нас както гледа един рибар, който е хвърлил мрежа и е хванал много риба, много цаца. Дали цацата са аз или цацата е някой друг, него не го интересува. За него всяко това нещо е рибка, а той е в позицията на рибаря. Това е лошото, че този световен енит гледа на нас като рибки. Друг, който се размножава безконтролно в мрежата на рибаря, който нали, управлява сега света, това е несправедливото. Глобалното нулиране, защото социализма при социализма се дава. Ако някой си е купил някакво място на времето, са му го дали в планината, той си го е купил от 40 стотинки, 70 стотинки или левче квадратния метър. Да вземеш от работещите, всъщност на глобалното нулиране основната цел е средната класа. Основният враг е средната класа, защото тя е независим. Да имаш хлебарници, да имаш автосервис, да имаш някаква малка фирма, ти си независим от правителство и всичко. Ти даже не искаш да бачкаш повече, да получаваш повече, си доволен от това. Ако имаш прави... нормално семейство и нормални деца, ти си по-щастлив от елита, който управлява. А когато къщата ти е нормална, когато работата ти е нормална, не ти трябва повече. Стигнал си един прак и ти можеш да си по-щастлив от някой друг, който непрекъснато мисли как да те управлява. И това е, нали, обращението към световния елит. Моля ви. Да, обращението към световния елит. Моля ви, не ни гледайте като рибките в мрежата на рибаря. Голяма част от хората в света не замърсяват, ограничават своите деца. Те са отговорни към планетата. Не някои да правят популацията, а други да понесат стреса на цялата тази реформа. И още повече, тези, които ще понесат стреса, ще бъдат, нали, ще издържат популацията на другите. Ще ви върна към началото на разговора ни, когато посочихте част от инструментариума, който според вас ще бъде използван за големия рестарт. Споменахте информационните технологии и зависимостта на много огромна част от популацията към интернет и въобще всичките услуги там. Даже информацията в интернет в един момент се превръща, мисля, че в основна. Хората, дали, много критикуват телевизиите, медиите и така нататък, че манипулират. Но при медиите, що годе, поне в повечето медии се знае собствеността, знае се кой стои, може човек, нали, да си прави някакви преценки и така нататък. В интернет нищо не се знае. И за разлика от телевизиите, интернет събира и лични данни. Видя се как и в щатите може да бъде цензуриран президент. Вижда се, забелязва се във Фейсбук, между другото, и включително в YouTube, как една информация взима превес над друга, благодарение на алгоритмите там. Така, което може да... Което е вложен изкуствен интелект в основата. Ама сам ли мисли той изкуствен интелект? Сам ли ги преценява тия неща или... Не е толкова независим, защото... Значи, изкуственият интелект, той представлява средство, средството се управлява от някой. Как от телевизионния екран, който може да бъде изключен или да се използва дистанционното за нещо друго, някой, който държи, а те това са 2-3 гиганта и показаха, че могат да оперират и да действат политически, би той може да направи така, че да внушава на човек през телефона му, през лаптопа, през навсякъде дадена информация. Тя телевизията скоро ще стане интернет. Има 5G, има 6G и тя ще стане интернет, тя ще стане част, тя вече е част от тази общност и не трябва да отделяме самата телевизия. Мисля, като влезе във вашата теория, като се замисли, могат да внушат на хората, че това е правилно. Абсолютно, да. Се абсолютно. Как е такова същество? Вижте какво става. Как теорията чух, че, нали, хората вярват. Вижте какво същество е човека. Имало е робство само преди 150 години по света в много държави. Така че, като нищо, могат да ни върнат в един такъв строй. Абсолютно може да се повтори средновековието и всичко друго. И това е пазарен механизъм. Повече хора, по-малка цена. Всъщност феодализмът е изчезнал благодарение на големия глад. Защото големия глад е
ликвидирал голяма част от крепостните селени. Човека, който е работил, е предлагал труда си, е станал подценен. Стратегията на хляба и ножа ли, на моркова и тоягата, както е казал. Така че не ни чакат добри години. Аз смятам, че все пак разума трябва да надделее и че не могат да приравняват един човек, който семейно планира, с един, който има десетина деца. Защото колкото е екологично да живеем, когато сме много хората на тая планета, нали, ние няма да можем да ползваме принулирането и автомобили. Ще се забранят и екскурзиите. Наистина ние трябва да спасим планетата. Но в името на това, че някой някъде си се размножава безконтролно по естествените закони на естествения подбор. Светът има елит, който го управлява. С тези съвременни технологии, ето до края на годината София ще бъде 5G, интернет на нещата ще бъде навсякъде. Век може да бъде включен, изключен, изчезнал. Но разбира се, сега това анулиране ще стане благодарение на информационните технологии, на индустрия 4.0, на индустрия 5.0 вече е дефинирана. И когато всичко стане електронно, могат да ви блокират електронните пари. Здравейте, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е доцент Григор Сарийски от Института за икономически изследвания към Българската академия на науките. Здравейте, доцент Сарийски. Здравейте, господин Иванов. И така, един призрак броди из Европа и света през последните месеци и седмици. Много се заговори за него след тази поредната среща на това прословото място, швейцарския, тихия швейцарски курорт Давос, където се събират мъдреците на света. Най-богатите, най-умните, най-влиятелните, които решават какви ще бъдат съдбините на клетото човечество и на двете земни полукълбета. Та заговори се за някакъв нещо, което на английски се нарича The Great Reset. Според мен е по-точен превод, голямото нулиране. Нали, разликата между рестарт и ресет е едното просто изключвате и включвате телефона, като он е вице за Бил Гейтс, който като се развалила колата, казал, бе, дайте да излезем и да влезем обратно, може пък и да тръгне. Като операционната система, докато прелесете нещата са малко по-различни. Някога на старите правец 8.2 имаше едно червено копче и то беше отцветено в червено не случайно. Като го натиснеш, просто всичко ти изчезва от компютъра, остава само биоса и каквото е написано до този момент като програма, нали, като някакви инструкции към процесора, изчезва и започвате да пишете на нова сметка. Та в този смисъл превода на ресет като рестарт е изключително неточно. Сега проблема е, че това е една идеология, това е, бих казал, доктрина, която все по-често така започваме да виждаме от страниците на големите медии и се опасявам, че ще ни се наложи да се съобразяваме с нея. Вие не случайно употребихте думата призрак. Всъщност, ако трябва да сме точни, призъци са някъде към 9000, защото не повече ни по-малко, 9400 са тези, които са членовете на така наречения Световен икономически форум. Става дума, че това са едни хора, които наричат себе си Global Shapers. Това са хора, които са обединени в едни малки клубчета по интереси, чието броя е някъде около 420 в цял свят и които, така да се каже, задават тона на световната икономика и политика и в общи линии се опитват да ни дават тон за това как да живеем и какво да правим. The Great Reset е до някъде нещо като рециклиране, нещо като претоплена мъджа на всичките тези големи идеи, които ги виждаме на практика от 2003-2004 година насам. Защото горе-долу по това време, в началото на 21 век, големците в този световен икономически форум се усетиха, че някак започва да се зловиди в очите на обществото, как те постоянно се събират и как постоянно ни обясняват колко е добре да има свободен пазар. И в същото време да си погапа черен хайвер, да се возят на частните си самолети. То от 2003 година на някакъв штук на гениалната идея, че е добре да се направят по-немалко на загрижени, но тогава се започна точно с такива големи идеи. На практика всяка година минава под някакво мото. На второ място трябва да си дадем сметка, че онова, за което говорят големците от Световния икономически форум, особено Клаус Шаб, който издаде няколко книги на тема Големия рестарт. Последната беше буквално от преди месец направена достъпна в Амазон. Нарича се стейкхолдърс капитализъм, което в превод на български е нещо като дървено желязо. Нали, да направите капитализъм, който е в интерес на всички заинтересовани страни, това означава, че той не е в интерес на капитала. Тоест правите капитализъм, който е антикапиталистически по своята същност и малко по-после може да се спрем по-подробно на темата. Всичките тези призиви, които идват оттам за ограничаване на вредните емисии, за ограничаване на консумацията, за включително за ограничаването на правото на собственост, който е един от големите призиви в така наречения голям рестарт, включително за ограничаването на правото на собственост, който е един от големите призиви в така наречения голям рестарт,
Не бива да забравяме, че те идват като призив от хора, които се возят на частни самолети, хапват черен хайвер и постоянно ни обяснява за това колко е лошо да се увеличава бедността. В същото време тя се увеличава постоянно. Ако погледнете, да речем, процента на благосъстоянието, който е съсредоточен в рамките на този прословут 1%, ами той е някъде от 1975-1980 постоянно нараства. Докато онези, които са ниските 90%, те получават все по-малък и по-малък пе от общественото благосъстояние. Това, което виждаме в големия ресет, тези така наречени големи идеи, са до голяма степен единствено така нещо като маскиране на липсата на дейност на този световен икономически форум. Предполагам ви е направо впечатление на практика от 2005-2006 година насам. Постоянно е една постоянна тема, за която се говори на световен икономически форум. Това е нарастващото неравенство. Задълбочаващата се бедност в определени региони на света и определени прослойки от обществото. В същото време обаче виждаме, че тези, които са бедни, стават все по-бедни. Ако погледнете в реално изражение доходите на, така, на масовия американец, на масовия европеец, след 75-80 година горе-долу са на едно постоянно ниво. Разликата от порядъка на няколко процента. В същото време доходите на тези, които са големите, големите идолози на световния икономически форум, има едно постоянно увеличение. Ми само за последната година, ако погледнете за времето на пандемията, между март и декември 2020 година, благосъстоянието на, на икономическата върхушка се увеличило в някои случаи с пъти. Само един от случаите, като Илон Мъск, неговото благосъстояние се увеличило около 4 пъти и половина от началото на пандемията до края на годината. Точно кадри от свързани с пандемията и с Great Reset дават колегите в момента. Доколко тази пандемия усили тези идеи и тези мераци за нулиране на цялата система? И всъщност, как предлагат те да нулираме тая система? Ами за нулиране, когато говорим за нулиране, едното от нещата, които предлагат големците от Световния икономически форум е ликвидирането на правото на собственост. Не случайно в едното от резюметата, които излезе по повод тази годишната среща, 8-те прогнози на Световния икономически форум за до 2030 година, там се говори за така наречената сервитизация. Като слоган е през 2030 година няма да притежавате нищо. Няма да имате кола, жилище, няма да притежавате дори и дрехите на гърба си, но ще бъдете много щастливи. И цялото нещо по-нататък... Това съм го слушал да ви кажа. Докато Световния икономически форум само да пропагандираше свободния пазар. Преди кризата от 2008 година те говориха за ролята на свободния пазар. И фактически това, което те ни наложиха, така наречения неолиберализъм, онези кръгове, които след това станаха водещи в Световния икономически форум, на практика тяхната идеология замени класическия либерализъм, който е от времето на Джон Лок. Знаете, идеите на Джон Лок са, че основният критерий, основният базов фундамент за свободата на човешкото общество е правото на частна собственост. И това, което трябва да прави държавата, е да осигурява неприкосновено право на частна собственост. Наред с всички останали неща, за които говори той, това, че божественото право на краля, това е нещо несъстоятелно, за това, че трябва да има свобода на словото, свобода на изразяването и така нататък. Но... Като как така няма да има право на частна собственост? Тези, които са нас набрали в Давос, пък и другите, които много усърно промотират тая идея, част от тях са собственици на най-големите технологични компании. Те е Big Tech, голямата петица. Те много сърно пропагандират тази идея. В същото време те не са просто милиардери, те са мултимилиардери. Имат десетки и стотици дори някои от тях вече милиарди долари като състояние. Тоест, те ще го подарят това ли или какво смятат да го направят? За това нещо не се споменава дори една думица. Даже ако погледнете в последната книга, за която говоря, стейкхолдърския капитализъм или капитализъм на заинтересованите страни в превод на български, там се говори точно за ликвидирането на правото на частна собственост, но не се говори за големите корпорации. Дори напротив, там се говори за това, че големите корпорации ще станат още по-могъщи, още по-силни. Като те ще станат социално отговорни, ще изместят държавата от някои от нейните присъщи функции. Това, което виждаме, богатите ще станат все по-богати, а бедните ще загубят и това. Романтик, киберпанк, сещам се, фантастичен роман от 90-те години на миналия век. Да, действително и това
това, което сега наскоро излезе една игра. Корпорации, чрез корпорациите, които определят правилата, и правителството още взето не играят никаква. Точно така. Или по-точно играят роля на помощници. Значи правителствата според Шлаб ще играят ролята на така движещи сили за прехода към ново общество. Защото обществото, в което навлизаме, времето, в което навлизаме, е изключително турбулентно. Не случайно Шлаб говори за това, че очаква събития, които ще бъдат подобни на събитията в, мисля, че в Ню Орлиан след урагана Катрина 2005 година. Там си спомняте, имаше организирани групи и банди, които нахлуваха в магазините, трошаха витрини, взимаха абсолютно всичко, което беше в магазините. И тези епизоди се повтаряха. Това го видяхме и в Испания, между другото, съвсем наскоро. Видяхме го и в Съединените щати, точно така. Ето говори Клаус Шваб, големия рестарт, както беше преведено на български и в последната му книга. Той вижда ролята на държавата в това именно да потушава тези бунтове, но след това постепенно да се оттегли от нейните присъщи функции и именно да стъпи мястото си на социално отговорните корпорации, които ще придвижат обществото в едно по-светло бъдеще. Които никой не е избирал, които точно няма пред кого да се отчитат, защото в крайна сметка няма дори тази опосредствена, колкото е несъвършена и нашата. Да. А както се оказва и в света, демокрацията си има доста косури, но все пак има някаква възможност хората да се обединят и да сложат един или друг да ги оправя и да взискват от него. Или ако трябва да го кажем с едно изречение, демокрацията не е съвършена, но е най-доброто, което имаме. Просто това е единственото средство. Защото в момента, в който дойдат корпорациите на власт и започнат целите, големите цели пред човечеството да ги определят така наречените елити или експерти, които ще бъдат отговорни именно пред тези корпорации, как малкият човек ще може да упражни своето влияние върху бъдещето си? По никакъв начин. И между другото, това е една дистопия, която виждаме постепенно започва да се налага и в Америка, започва да се налага и в Япония и постепенно започва да ползи и към Европа. Когато говорим да речем за Япония, там има едно постепенно срастване между тамошната олигархия и между държавната власт. Защото вижте какво се получи. Просто процесите, които в момента протичат в цял свят, това увеличаване на задлъжнялостта, намаляването на производителността, обезверяването на хората, демографския преход и така нататък, при тях настъпиха някъде около 15-20 години по-рано. Това доведе до надуването на балони на финансовите пазарове в Япония, това доведе до така нареченото загубено десетилетие. И за да могат да откупят поне още малко време в бъдещето си, започнаха да емитират държавен дълг. Като този държавен дълг, за да не предизвика до срив в цените на активите, беше така дадено началото на изкупуване от страна на Японската централна банка и от страна на техния най-голям пенсионен фонд, които в момента държат някъде, двете организации държат някъде по 1 трилион от този държавен дълг. Това доведе до едно постепенно срастване между държавния и частния капитал, защото тези, Японската централна банка... 2 трилиона, това е повече от една четвърт, близо една трета, повече от една четвърт със сигурност от брутния вътрешен продукт на Япония. Да, и от активите на Японската централна банка. И големия проблем е, че те започнаха да купуват и частен дълг, започнаха да купуват и активи в японски компании, Японската централна банка. Чакайте, Европейската централна банка не почна нещо подобно? Тя започна в момента купува само облигации, корпоративни облигации, като все още са в ограничен обем. В Япония нещата са доста по-напред. Там, да речем, ако погледнете Никей 225, в по-голямата част от тези корпорации, Японската централна банка е един от 10 най-големи акционери. Та за това става дума. В момента има едно постепенно срастване между олигархията и държавната власт, което няма да доведе до добър край. Защото ако погледнете данните за производителността на труда, данните за темпа на економически растеж, те са в момента на катастрофално равнище. Сега имаме таблици, които след предварителни разговор вие не изпратихте, ще ги покажем и ще ги коментирате малко по-късно. Сега искам да ви задам въпрос под формата на една единствена думичка само. Невада. И нямам предвид онова старото шоу Невада. Нали? Да. Щатът Невада. Какво стана там? Щатът Невада. Значи, неотдавна, преди броени дни. Да, буквално преди броени дни губернатора на Невада внесе един законопроект, според който части от този щат ще могат да бъдат обособявани като автономни области. Като цялото нещо, разбира се, беше опаковано в приказки за повече цифрови технологии, за старт на новата индустрия и така нататък. Но ако свалим тази опаковка, ще видим, че де-факто с този законопроект се прокара възможността корпорациите да създават свои частни мини-държави на територията на този щат. Защото срещу ангажимента... Тоест, в тази територия, която те ще си закупят, или пък ще бъдат... То там и облекчения се предвиждат. Да. Сериозни. От която те ще заемат, те ще я администрират, ще въвеждат свои правила вътре.
ще имат свой шериф, нали, някакво свое законодателство. Тоест, те ще определят правилата. Корпорациите ще определят шерифа и точно правилата. Така. Точно така. Не, даже гражданите на този район, не. Корпорациите. Не. Закупуването на една територия, която е с определен минимум, забравяй колко хиляди хектара, закупуването на територия, инвестирането на средства, които са в рамките на 10 години ангажимент за до 1 милиард долара, ви дава правото вие да създадете своя автономна държава, която ще управлявате лично по свои правила. Тоест, вие няма да бъдете подвластни на федералните закони, а ще бъдете подвластни на правилата, които корпорацията ще ви наложи. Тоест, това са малките експерименти, нали, които дават, така, отварят вратата към светлото бъдеще, което описва Клаус Шваб. Бъдеще, в което хората няма да имат право на собственост, хората няма да разполагат дори с право на личен живот. Ами поне ще трябва да така да. Или поне ще ги убеждават, трябва да го имитират. Не, винаги го има. Значи тук мога да кажа две неща. Първо, разликата между онова разслоение и това разслоение е в пъти, защото дори онази върхушка, вие си спомняте, имаше закон, който определяше колко, да речем, жизнена площ може да притежавате. Дори да сте най-най-най в високата върхушка, все пак пред вас имаше някакви граници. В момента такива граници няма. И големия проблем е, нали, тук вече опираме до сериозни изследвания от сферата на психологията. Големия проблем е, че първата жертва, която пада на това концентриране на благосъстоянието, това е състраданието. Не може да очаквате състрадание от човек, който нали, получава милиарди и за него наистина да спечели или да загуби няколко милиарда. Това не означава абсолютно нищо за него. Колкото по-високо се изкачвате в тази пирамида, толкова повече губите, като приказка за стълбицата, толкова повече губите представа за реалния свят, в който живеете. И второ, когато вие споменахте за вярата в светлото бъдеще, всъщност това е голямата причина за депресията, в която изпадат хората в момента. Защото вижте, сериозни изследвания, много сериозни психологи доказват, че основната причина за депресията, това е усещането, че нямате никакъв контрол върху средата, в която живеете и върху своето бъдеще. И за съжаление, хората, които живеят сега в 21 век, добиват точно това усещане. Това е причината, между другото, в Япония ми само октомври месец имаше някъде към 2200 човека, които се бяха самоубили. Броя на жертвите от самоубийствата е неколкократно по-голям от броя на жертвите от пандемията. И проблема е, че онова общество, за което говорим, нали, симптоматично за това общество е нарастването на броя на така наречените хикикомори, т.е. хора, които са тотално отчуждени от външния свят. Нали, единственото, с което могат да се хранят, това е, да речем, палачинки, защото може да ги мушкате под вратата. Социалните контакти са сведени единствено до така, социални мрежи, нали, с цифровите комуникации и нямат никаква друга комуникация с външния свят. Т.е. това са хора, които са се отказали от живота си в настоящето, камо ли пък от визията за бъдещето. Но надеждата и вярата са неща, които не може да им платирате чрез чип.